Всеки месец, без да се проваля, Хелена Антунеш се разхожда мълчаливо през сенчестите коридори на гробището Джардин да Колина, където почива синът, който тя никога не е преживяла загубата. Собственици на една от най-големите вериги клиники в страната, тя и съпругът и кратко винаги са вярвали, че любовта се измерва в завоевания, докато смъртта на Рафаел, техния наследник, не превърна всичко в мълчание. Но в тази облачна сутрин я очакваше нещо различно. Кръщаво момче, облечено семпло, полагаше цветна рисунка върху надгробния камък. А с него дойде едно старо плюшено мече и вълна от въпроси, които заплашваха да обърнат света на Хелена с главата надолу. Мигновено по гръбнака и кратко премина тръпка. Кое беше това момче? Защо му се струваше толкова удобно там, пред гроб, който трябваше да бъде само неин? В страна, където социалното неравенство разделя не само домове, но и съдби, тази невероятна среща отваря вратата за семейна тайна, пазени под ключ, на скрито бащинство, което синът и кратко крие до последните дни от живота си. И сега, от другата страна на болката, Хелена се оказва изправена пред шанса да изкупление, или от бездната на вината. Историята, която ще откриете, спира дъха ви и оставя следа, майчина любов, прошка, ново начало, приемане, всичко пулсира в този сюжет, където материалните притежания не значат нищо пред искрения детски поглед. Във времена на повърхностни връзки и крехки връзки, откриването, че любовта може да се прероди от отсъствие, е може би най-голямото откровение. Знаете ли онзи момент, когато съдбата се променя, без да искате разрешение? Пригответе се, защото тази история има всичко, за да разклати това, в което вярвате семейство, загуба и събирания, и когато изглежда, че всичко си идва на мястото, настъпва нова повратна точка. В края на краищата, където има неизлекувана болка, може да има и място за ново начало. Хелена Антунес вече не можеше да преброи месеците, откакто синът и кратко Рафаел почина. Скръбта се настани като постоянен гост и посещението и кратко на гробището Жардин да Колина се бе превърнало в свещен ритуал. В онази сива сутрин вятърът шумолеше по листата със същата тъжна мелодия, както винаги. Но нещо я накара да спре. На надгробния камък, сред цветята, които не беше донесла, лежаха детска рисунка, износено плюшено мече и бележка, надраскана с цветен молив. Тя бавно приклекна, очите й кратко бяха прикувани в тази невинна почит. Едно срамежливо слънце се опита да пробие облаците, докато умът й кратко препускаше. Кой го беше оставил там? Това не беше просто спомен, беше символ на привързаност, родена от интимност. Хелена стисна хартията на гърдите си, опитвайки се да разбере как някой освен нея все още може да се свърже с Рафаел по такъв чист, детски начин. Мистерията я погълна през останалата част от деня. Цветята не бяха същите, каквито обикновено предлагаха градинарите на гробищата. И плюшеното мече, о, плюшеното мече! Хелена имаше око на майка, обучено да улавя детайли, и тази играчка излъчваше енергията на някой, който обича, на някой, който пропуска, не отдалеч, а отвътре. Беше твърде лично, за да е съвпадение. Тя знаеше дълбоко в себе си, че има история. Дълбоко в себе си Хелена винаги е подозирала, че Рафаел крие нещо. Беше мил, но погледът му беше изпълнен с мълчание. През последните седмици от живота си той живееше в уединение, сякаш предпазваше част от себе си от света. Но тя така и не посмя да попита. Сега всяко цвете, оставено от непознати ръце, сякаш крещеше това, което тя отказваше да види. Синът и кратко имаше живот извън този, който тя контролираше. И може би, семейство. Скръбта, някога самотна, сега споделена с ново чувство, любопитство. Невидимото присъствие, витаещо над гробницата, всяваше съмнение,
невъзможно за пренебрегване. Кое е това момче? Какви са отношенията му с Рафаел? И защо, дори и без да го познава, този жест разклати така основите на Елена? Това, което беше обикновен ритуал за сбогуване, беше на път да се превърне в началото на среща, която тя никога не си е представяла, че ще преживее. 2 дни по-късно, водена от безпокойство, което не и кратко позволяваше да спи, Хелена се върна на гробището по-рано от обикновено. Този път тя стоеше на разстояние и мълчаливо наблюдаваше иззад един стар дъб. И тогава тя го видя, проста жена с коса, вързана на бързо кок, приближава се с момче за ръка. Момчето държеше нова рисунка, а жената носеше малко цвете, увито в хартия за хляб. Това разби сърцето на Хелена. Жената коленичи пред надгробния камък на Рафаел с емоционално уважение. Момчето със светли очи и ведро изражение постави рисунката до вече пълната ваза. Хелена не чу никакви думи, но видя устните на жената да се движат сякаш в молитва или благодарност. Сцената беше толкова интимна, толкова изпълнена с обич, че тя се почувства като натрапник. И тогава дискомфортът се смеси с нещо по-силно, чувство за загуба, не само на сина и кратко, но и на цяла история, която никога не и кратко беше разказвана. Докато гледаше как двамата се отдалечават, Хелена забеляза нещо в позата на жената, умора и сила едновременно. Тя не беше просто посетителка. Там имаше любов, имаше връзка. Когато дискретно ги проследила до улицата, тя открила, че жената е влязла в малък местен ресторант. Зад тезгяха тя смени палтото си с износена престилка и започна да обслужва клиентите бързо и учтиво. Сервитьорка. Тя беше сервитьорка. Хелена никога преди не беше посещавала този ресторант, тя дори не знаеше, че съществува, но сцената беше ясна. Тази жена живееше на противоположната страна на нейния свят. Тя беше човек, който броеше стотинки в края на месеца, който ходеше, който водеше сина си на работа, защото нямаше на кого да го остави. Социално неравенство никога не е докосвал Хелена толкова силно. Тази жена не беше част от нейния балон и въпреки това изглеждаше, че познава Рафаел по начин, по който никога не го е познавала. Навръщане, с все още влажни очи, Хелена повтаряше наум въпросите, които я задушаваха. Коя беше тази жена? Защо момчето изглеждаше толкова спокойно пред надгробния камък? И най-важното, какво имаше Рафаел със себе си, което беше толкова важно, за да бъде увековечено в тихи ритуали? С всяка следваща стъпка ставаше все по-ясно в какво ще се превърне мъката и събиране, не с сина, а с неговата най-дълбока истина. Следващите дни бяха изпълнени с безпокойство, което Хелена не можеше да скрие дори пред огледалото. Тя, която винаги е имала пълен контрол над собствените си стъпки и тези на другите, сега се озова да крачи по тесните тротуари на центъра на града, почти невидима, сякаш светът беше променил перспективата. Сложи шал, смени сакото си с обикновен пуловер и се върна в ресторанта, където работеше жената. Тя седеше в дискретен ъгъл и мълчаливо наблюдаваше всяко движение на сервитьорката. Името й кратко, както той откри от табелата с името, закачена на престилката й кратко, беше Ливия. Млада, но с белези по лицето, които само тежкият живот може да издълбае. Момчето, което седеше и рисуваше в тетрадка, облегната на касата, беше покрай Дави. Срамежлив, но с блясък в очите, който накара Хелена да затаи дъх. Беше невъзможно да не забележите чертите на Рафаел в това дребно лице, формата на брадичката му, начина, по който стискаше устни, докато си мислеше. Това не беше въображение. Беше скрито бащинство, материализирани в плът и кръв пред нея. Цяла седмица Хелена се връщаше в ресторанта, всеки път с нови оправдания. Тя поръча кафе,
после обяд, после десерт. Стомахът и кратко вече не реагираше, но сърцето й кратко изглеждаше все по-жадно за отговори. Тя наблюдаваше Ливия със смесица от удивление и отвращение. Как може тази жена, която на пръв поглед нямаше нищо, да запази толкова много обич, толкова много достоинство? Как би могла да отгледа това момче с толкова много любов, дори без подкрепата на семейството на Рафаел? Малко по малко Хелена започна да сглобява мълчалив пъзел. Тя забеляза часовете, в които Ливия пристигаше, разговорите с съучениците и кратко, пътуванията до гробището, винаги в неделя. Момчето я придружаваше навсякъде, като продължение на собственото и кратко тяло. И в нито един момент не направи опит да помоли за помощ или да изрази болката си. Сякаш той криеше стара тайна, която нараняваше, но и кратко даваше сили да продължи. Тайна, която сега Хелена се чувстваше морално задължена да разкрие. Това, което някога е било просто траур, сега също се превърна в призвание. Може би Рафаел е оставил нещо повече от спомени, може би е напуснал мисия. Ами ако това момче наистина беше неин внук? Ами ако му бе отказала, поради невежество или гордост, част от историята, която заслужаваше? Какво да правим, когато инстинктът за защита започне да се бори с срама от това, което човек е отказал да види? Мълчаливото разследване на Хелена вече не беше само за Ливия и Дави, беше за самата нея. След още един следобед, гледайки Ливия и Дави в ресторанта, Хелена се върна у дома със свито сърце. Тя влезе в стаята на Рафаел, където почти нищо не беше пипано след смъртта му. Стаята все още носеше мекия парфюм, който носеше, смесен с тежката тишина на траур. Тогава за първи път от години тя реши да отвори заключеното чекмедже на бюрото. Отзад, сред стари снимки и разпръснати бележки, тя намери пожълтял плик с неговия почерк, адресиран само до достатъчно смелите да прочетат. С треперещи ръце тя разгъна листа и започна да чете. Писмото беше искрена изповед от Рафаел. В него той говори за връзката си с Ливия, страха си да не нарани майка си и любовта си към новороденото момче. Той пише емоционално за желанието си да бъде настоящ баща, но и за страха си да не бъде отхвърлен от семейството. Той призна, че се е опитал да каже истината, но не е намерил смелост. Всеки ред беше като рана от нож и прегръдка едновременно. Хелена на няколко пъти спира да чете, обзета от сълзи и спомени. Подтекстът крещеше това, което тя отказваше да чуе в живота. Рафаел искаше да бъде различен, но се чувстваше в капан на очакванията за съвършенство, които тя налагаше. Писмото разкри повече от семейна тайна, то разкри молба за прошка, приглушен вик от някой, който искаше да примири майчината любов със свободата да изживее своята истина. И сега, човекът, който чете този изблик, беше точно този, който трябваше да го чуе от самото начало. Шокът от откритието беше последван от вълна от чувство за вина. Колко пъти бе изисквало успех, уравновесеност и подчинение от Рафаел, но никога не го беше питала как се чувства той. В писмото се говори и за Дави: ако един ден той разбере, че е бил обичан, ще съм направил достатъчно. Тази фраза отекна в съзнанието на Хелена като мисия. Дави не знаеше коя е тя. Но сега тя знаеше кой е той. И тя не можеше повече да пренебрегва тази истина. Сякаш Рафаел целенасочено беше оставил тази бележка за бъдещето, бъдеще, в което майка му, най-накрая лишена от гордостта си, можеше да обикне внука си. Болката все още беше там, но сега примесена с ново чувство, цел. От това писмо нататък всичко щеше да се промени. Защото миналото, дори когато боли, може да бъде отправна точка за бъдещето. Престартирайте най-красивото нещо, което животът може да предложи.
На следващия ден, с писмото в ръка и разбито сърце, Хелена реши, че не може повече да отлага тази среща. Тя се върна в ресторанта и след като последният клиент си тръгна, се приближи до гишето с твърд глас, но емоция в очите. Може ли да говоря с теб, насаме? Ливия веднага я позна. Очите й кратко се разшириха и тя инстинктивно придърпа Дави поблизо. Напрежението беше осезаемо. За първи път две толкова различни реалности бяха лице в лице, неприкрити. В малкото складово помещение в задната част на ресторанта, с високо подредени кутии и миризма на студено кафе във въздуха, Хелена отвори писмото и го подаде на Ливия. Знам, каза тя почти шепнешком. Ливия се поколеба. Ръцете й кратко трепереха. Когато започна да чете, сълзите й кратко потекоха, преди дори да довърши втория ред. Нямаше повече място за лъжи. С задавен глас тя потвърди всичко. Рафаел наистина е бащата на Дави. Те се обичаха, но той се страхуваше се от присъда, от дистанцията, наложена от контролираща майка. Историята на Ливия беше като преживяване на всичко, което Рафаел никога не е имал смелостта да каже. Тя разказа за нощите, в които той се е промъкнал, обещанията му да поеме отговорност за сина си и страхи кратко от реакцията на семейството му. Тя каза, че дори след смъртта му предпочита мълчанието пред отхвърлянето. Не исках Дейви да израсне с чувството, че е нежелан, призна тя с очи, вперени в земята. Хелена, изправена пред тази болезнена истина, не можеше да не заплаче. Там нейната гордост беше смазана от състрадание. Няколко минути никой от двамата не проговори. Тишината беше нарушена само от Дави, който невинно влезе в склада със своя скицник. Когато видя Хелена, той се усмихна, сякаш разпозна нещо познато в нея. Може би беше инстинкт. Може би беше кръв. Но в този момент всичко имаше смисъл. Обичаш ли да рисуваш? Попита тя, приклекнала. Той кимна срамежливо. Беше началото на мост. Мост, направен от приемане, чието възникване нито времето, нито болката биха могли да предотвратят. Тази среща, въпреки сълзите, не завърши с конфронтация, завърши с откровение. Един, който освободи всички. Хелена не само видя истината, тя започна да я чувства. Рафаел не беше изчезнал напълно. Дейвид беше продължението на нейната любов, нейната непълна смелост и сега възможността да изкупление, че животът предлагаше. За първи път тя напусна ресторанта с по-малко натежало сърце и нова причина да се върне. През следващите седмици Хелена започна да посещава ресторанта с различна цел, вече не да проучва, а да се сближи. Отначало Ливия поддържаше почтителна дистанция, несигурна как да действа. В крайна сметка социалната пропаст между тях остава неоспорима. Но когато погледът на Хелена се измести от преценка към нежност, бариерите започнаха да се рушат. Дави, винаги усмихнат, беше първият, който я посрещна безрезервно. За него тази елегантна дама беше просто още един човек, който го гледаше с нежност, и това беше достатъчно. Това, което някога беше неудобно мълчание, отстъпи място на срамежливи разговори. Хелена постепенно открива интересите на момчето, той обича историите за динозаври, страхува се от грамотевици и рисува като голям. Един ден тя донесе нови цветни моливи. Друга, тя донесе детска книга, която Рафаел обичаше като дете. Малки жестове, които, без да налагат връзки, посяха обич в плодородната почва на любов между баба и внук. Дейви започна да я нарича Леля Хелена и това, макар и просто, вече беше повече, отколкото очакваше да получи. След време Хелена поканила двамата на разходка в парка.
След това посещение на детска изложба. С всяка среща чувството за вина отстъпваше приемане. Тя разбра, че няма нужда да се откупва с велики дела, а с присъствие, с изслушване, с искреност. Ливия от своя страна постепенно си позволи да се довери. Тя започна да вижда тази жена като потенциален съюзник, а не като призрак от миналото. В крайна сметка и двамата обичаха Рафаел. И сега те споделиха нещо още по-голямо – благополучието на Дави. Процесът не беше бърз, нито линеен. Имаше дни, в които призраците се завръщаха. Хелена, свикнала да контролира всичко, трябваше да се научи просто да бъде. Ливия, свикнала да оцелява сама, трябваше да се откаже от пространството. Но с течение на времето между тях се появи някакво мълчаливо уважение. Нямаше нужда да се съгласяват за всичко, нито да симулират интимност. Беше достатъчно да разберат, че ги свързва нещо, което никой от тях не можеше да отрече, момчето, което, без да знаят, изковаваше нова глава в живота им. И именно така, между споделени кафета и рисунки, залепени на хладилника, връзката стана по-силна. Хелена вече не беше просто жена в траур, тя беше някой в процес на изграждане, започващ наново. И Дави, тази малка връзка между два толкова различни свята, стана най-великият учител от всички. Майчината любов сега се разгърна под формата на баба. И дори без Рафаел наоколо, присъствието й кратко се усещаше във всеки жест. Това, което някога беше болка, постепенно се трансформира в връзка, и това, което беше разстояние, се превърна в грижа. Тъй като срещите и кратко с Дави станаха рутинни и разговорите и кратко с Ливия протичаха по-естествено, Хелена започна да обмисля всичко, което бе пропуснала. По време на дългите и кратко безсънни нощи вече не скръбта я поглъщаше, а осъзнаването, че години наред е живяла в балон от изисквания и гордост. Болката, която изпитваше, идваше не само от смъртта на сина и кратко, но и от живота, от който се бе отказала. За първи път видя собствената си твърдост като стена, която бе отдалечила този, който обичаше най-много. И това е мястото, където прошка, не само това, което е търсила от другите, но и това, което е трябвало да предложи на себе си. Хелена разбираше, че вечното самообвинение няма да върне Рафаел, но може да отблъсне Дави завинаги. Малко по малко тя се научи да замества, защо не видях това преди, с какво мога да направя сега. Беше все едно да се опитваш да минеш бос по парчетата от миналото, но с желание внимателно да ги изчистиш, едно по едно. Процесът беше болезнен, но и показателен, само тези, които се изправят лице в лице с вината си, могат да се освободят от нея. Ливия, от своя страна, също носеше своите белези. Рано се научи да не очаква много от другите, да разчита само на собствените си сили. Ето защо, когато видя Хелена да се приближава към нея без арогантност, без натръпчивост, това е изненада. И точно тази промяна в отношението създаде плодородна почва между тях. За рестартирайте, никой от тях не беше перфектен, но и двамата бяха готови да се учат. И това само по себе си беше форма на победа. В края на краищата най-истинската връзка се ражда в уязвимостта. Връзката им стана белязана от фин обмен, подадена ръка с Дави, разговор след работа, приятен спомен. Хелена започна да разбира, че любовта не означава контрол, а присъствие, изслушване и уважение. И за първи път тя почувства, че се превръща в жената, която Рафаел би се гордял да представи на сина си. Не като богата и далечна баба, а като мост между светове, които някога са изглеждали непримирими. Всеки ден беше нова възможност да се върне по стъпките си. Хелена откри, че дори и без наръчник е възможно да бъдеш любяща баба. Че дори и без да изтрива миналото, тя може да изгради различно бъдеще.
И може би най-големият подарък, който Дейви беше донесъл, не беше продължаващото съществуване на Рафаел, а шансът за трансформация. Защото в края на краищата животът не винаги дава втори шанс, но когато го прави, е необходима смелост, за да го хванеш с отворено сърце. Връзката, която започна с мълчание и недоверие, постепенно се трансформира в нещо красиво за виждане и усещане. Дейви вече не наричаше Хелена Леля толкова официално. Един ден, без предупреждение, той избухна спонтанно «Баба Лена», докато показваше рисунка на тримата заедно. Хелена беше безмълвна, очите й кратко бяха пълни със сълзи, сърцето й кратко болеше. Тази дума, баба, носеше символична тежест, каквато не можеха да понесат всички диаманти в нейния трезор. Беше чиста, безкомпромисна любов. Къщата на Хелена, някога тиха и изпълнена със спомени, замръзнали във времето, отново започна да оживява. Върху хладилника вече имаше рисунки, залепени с цветни магнити. На дивана, строителни играчки и чифт малки чехли. И в сърцето й кратко пространството, заемано преди само от траур, сега беше споделено с смях и надежда. Дейви изпълни стаите като някой, който пали лампи в стара къща. И Лидия, със своя прост, но твърд маниер, внесе баланс, като някой, който го е грижа, дори без да знае, че го е грижа. Хелена се научи да предлага, без да нахлува. Тя не се опита да отнеме Дави от Лидия или да го оформи в своя свят. Напротив, тя се оформи. Започна да разбира стегнатите процедури, слабите бюджети, държавните училища. Неща, които преди са и кратко се стрували далечни, но сега са част от реалността, която иска да сподели. И в този процес тя престана да бъде просто богатата баба и стана някой, който слуша, който участва, който уважава и който обича, без да се опитва да контролира. Ливия също се промени. Малко по малко започна да се доверява повече, да се усмихва по-леко. За първи път след смъртта на Рафаел тя почувства, че вече не е сама. Не ставаше въпрос за зависимост от Хелена, а за това да си позволи да сподели бремето. Сега Дави имаше кръг от любов, където преди имаше само тя. И това не намали ролята й кратко на майка, а напротив, засили я. Защото, когато любовта се умножава, никой не губи почва, всички печелят. Така това, което започна като конфронтация между болка и мистерия, се превърна в нещо рядко, нов емоционален дом не в буквалния смисъл, а в споделената привързаност, в изградената с внимание връзка. Връзката между Хелена и Ливия не беше идеална, но беше искрена. И около Дави те формираха уникално, малко вероятно, но истинско семейство. Напомняне, че дори между толкова различни светове любовта си остава най-голямата обща основа. Четвъртият рожден ден на Дави настъпи като повратна точка. До тогава празненствата бяха прости, домашно приготвена торта, може би цветен балон и много ръчно рисувано изкуство. Но тази година нещо беше различно. Хелена поиска разрешение, неискане, да помогне с партито. Ливия, първоначално неохотно, в крайна сметка се съгласи. Те планираха всичко заедно, декорации на тема динозаври, любимата шоколадова торта на Дейви и списък с гости, който включваше съседи, съученици и за първи път целия персонал на ресторанта. Дневната в кооперацията на Хелена беше преобразена. Нищо прекалено луксозно, но всичко беше направено внимателно, пръчно изработени декорации, снимки на усмихнатото момче и в центъра маса, пълна със спомени, включително рисунка в рамка, която Дейви бе оставил на надгробния камък на баща си месеци по-рано. Атмосферата беше лека, изпълнена с обич. Хелена вече не беше могъщата домакиня от миналото, а сърдечна баба, която знаеше стойността на всяка топла прегръдка.
По време на партито, докато Дейви духаше свещите, очите му блестяха от радост. Хелена и Ливия си размениха мълчалив поглед, който казваше всичко. Този момент не беше само за празнуване на още една година от живота на момчето, беше за празнуване на това, което бяха изградили заедно. Доверието, уважението, прошката, рестартирайте на нова история, сега белязана от искрени жестове и споделена обич. Всеки гост там стана свидетел не просто на момчешко парти, а на заздравяване на стари рани. Усмивките не бяха само на Дави. Хелена се усмихна така, както не се беше усмихвала от години. Чувстваше се отново жива, свързана с настоящето. И повече от това, чувстваше се част от нещо истинско, нещо, което никакви пари не могат да купят. За първи път от много време тя си позволи да не бъде перфектна, просто да бъде. Ливия, от друга страна, наблюдаваше сцената с смесица от изненада и благодарност. Тя беше намерила, без да я търси, мрежа за подкрепа, каквато никога не е предполагала, че е възможна. Сякаш Рафаел беше там, усмихваше се през сина си, мълчаливо одобрявайки. В края на деня Дейвид се качи в скута на Хелена, отпусна глава на рамото и кратко и прошепна: това беше най-хубавият рожден ден някога. Тя не отговори веднага. Тя само затвори очи, стисна малкото и се усмихна. Там, сред ленти и спомени, болката отстъпи място на мира. Това парти не беше за скъпи подаръци, а за истинско присъствие и в този момент Хелена беше сигурна. Любовната история, която започна с загуба, сега беше празнувана в живота. Историята на Хелена, Ливия и Дави ни напомня, че любовта има свой собствен път и че той не винаги е лесен. Понякога трябва да загубиш всичко, за да намериш това, което наистина има значение. Когато Хелена смяташе, че всичко, което и кратко остава, е мъка, съдбата и кратко показа, че животът все още крие един последен подарък, момче с любопитни очи, светла душа и дарбата да възстанови това, което изглеждаше непоправимо. Кръвна връзка, която, повече от болка, донесе изцеление. Никой не избира грешките си, но е възможно да избере какво да прави с тях. Хелена можеше да се оттегли още повече. Ливия можеше да остане на страна. Но и двамата решиха да изслушат, да приемат, да се поддадат. И в този жест те откриха нещо рядко – любов, родена от прошката. Защото когато гордостта отстъпи място на емпатията, дори и най-старата болка може да разцъфти. И Дейвид, Дейвид, се превърна в онази невероятна, но съществена връзка, която обедини два свята и предефинира всичко. Тази история показва, това изкупление не идва от големи дела, а от малки ежедневни решения. Това приемане не е угодничество, а зрялост. И това рестартирайте може да дойде в най-невероятния момент, в искрен разговор, неочаквана прегръдка, проста рисунка, оставена върху надгробен камък. Това плюшено мече не беше просто спомен, това беше първата стъпка към възстановяването на семейство, за което те никога не са подозирали. Когато се огледаме наоколо, често виждаме само стените, които ни разделят. Но истории като тази ни напомнят, че истинските връзки се изграждат чрез слушане, присъствие и уважение. Не става въпрос за изтриване на миналото, а за изграждане на настояще с място за прошка, майчина любов, преодоляване и повторно свързване. Възможно е да обичаш отново. Възможно е да обичаш различно. И преди всичко е възможно да обичаш по-добре. Ами ти има ли мост, който не си успял да построиш от гордост? Има ли среща, която душата ви очаква? Кой знае, може би следващата глава от живота ви ще започне с прост жест. Като оставяне на рисунка на правилното място. И така, след всичко това, какво бихте направили, ако бяхте на мястото на Хелена?
Бихте ли имали смелостта да се изправите лице в лице с миналото и да потърсите ново начало? Или бихте позволили на гордостта да говори по-силно от любовта? Понякога отговорите, от които се нуждаем най-много, са скрити в детайлите, които пропускаме, неизказана дума, забравен жест, връзка, отречена от страх или срам. Истории като тази ни показват, че винаги има време да промените курса, да си позволите да почувствате, да видите другите с повече човечност. Може би вътре държите и непрочетено писмо. Може би чакате подходящия момент, за да възстановите мостовете с някой важен човек. Или може би просто трябва да разберете, че започването от начало не е признак на слабост, а на мъдрост. Сега ми кажи, кой е Дейвид в живота ти? Кой има нужда от вашата прегръдка, вашето слушащо ухо, вашата прошка? И ако имахте шанса да направите нещата по различен начин, какво бихте направили днес? Ако тази история е докоснала сърцето ви, абонирайте се за канала, включете известията и споделете това видео с някой, който също има нужда от надежда. Защото понякога една проста история е всичко, което трябва да запомним, животът все още може да изненада.